Ей, какво правиш? Вече си го решил ли? Да, так му си подавам документите. Знаеш ли, днес видях статия. Бургаския университет изключва договор с Еразъм. Казах, че ще кандидатствам в нов български. Нали говорихме вече за това? Бургас е по-добрия вариант за теб. Тук е туризма. Тук има добри преподаватели, има база. Можеш да практикуваш. Освен това си с добър успех. Ще имаш стипендия. Ето, например, днес Веси. Какво оф? Какво оф? Къде отиваш сега? Марти, на тебе говоря. Защо не се опиташ да ме разбереш? Ани? Айде, идвай! Как си? Чук-чук, съвсем ще ходиш. Иво ли ти каза? Естествено ти, кой друг? Искам да ви запозная. Млада приятелка Елис. Запознайте се. Мартин. Приятно ми. Елена. Радваш ли се? Не знам. Още съм объркан. Нормално е. Нов град, нови хора. Но всички бягат към него, към големия град. Какво е специалното на София? Не, че Бургас не е специален, просто града е по-голям. Там има повече неща за правене, нови хора. Според мен пък човек се развива най-добре там, където са му дълбоко корените. Бургас може да предложи повече, отколкото човек си мисли. И човек просто трябва да следва сърцето си. Бургас има своя потенциал, своята магия. Стига толкова философия. Айде да отидем на кафе.